Един може да излезе през деня. Днес, последните 2 дни не видяхме такива самолети, но сега при започването на седмицата може спокойно да видите, има дни, в които минават по 40-50 самолета, остават бели дълги линии, които в последствие за часове се разстилат в атмосферата и нещото, което се забелязва е, че Слънцето, значи ние се намираме под Слънцето и се намираме все едно сме като под шапка, като под сянка. Това е перката, която изпуска газовете. При всеки самолет инсталацията е различна. Да, при всеки самолет инсталацията и това е инсталацията вътре. Тук виждате как в самолета са изкарани седалките. Да, нека да задържим, да. И вътре са монтирани ето варелите, които са подналягани с всякакви видови тежки метали, вируси, като започваш от бари, алумини. Да, и вируси. Може би раковите заболявания, които начестяват в последните години, може да бъдат предизвикани от това нещо. Една от теориите, която се води, е, че натрупването в кръвта на тези твърди частици спомагат за инсулта, спомагат за високото кръвно налягане и така нататък. Добре. Нали, ето вижте сега. А е логично да се изчезнали, ако логично е да изчезват. Чиста следа от керосин. Да, значи от керосина изчезват за 20-30 секунди, а това остава с часове. Да не казваме часове, но 20-30-40 минути виждате как се разстила на тази снимка в атмосферата и прави бяла пиле. На водите и на това, която е контролен орган в България, които казват, значи, от този гражданин, който задава, нали, иска да се изследва в София атмосферата, за да се видят наличието на бари и на алумини, и те му казват, че нямат техника, с която да го изследват. На тази снимка как линията се прекъсва на места, това значи, че това нещо се контролира. Значи не може един самолет да изпуска такива газове, в един момент да спира и после пак да почва да ги изследва. Компании са частни. Самолети са натовски. Натовски самолети. Да. Другото, което е, забелязали са тези Ние сме член на НАТО, така или иначе. Да, тези самолети са наблюдават тези пръскания над страната, откакто сме влизали 2005, края на 2005, началото на 2006 влизаме в НАТО. Сигурни сте в това? Тогава са... Питали сте се? Това е информацията, която е изнесена в интернет не от един източник, а от много хора. И в много наболяла, има протести, които се извършват и хора, които правят специални предавания за тези... Тази информация не е отразена единствено в България, в Румъния и в Гърция. Останалата част от населението по света знае за проблема. В интернет... Дългата бяла следа от хоризонт до хоризонт, а другия, на който изчезва следата. Сега, нормално е да се запитаме при тези снимки и при това, ето вижте, видяно, това е в Бургас, над Меден Рудник. Самолети летят един до друг на примерно определена честота един от друг и изпускат в равни части, правят квадрати и такива рисуват най-различни. Така, тук обаче се прави това. Защо се трови? Защото това е вид престъпление срещу човечеството. Почти сигурно е, че изпускат тези отрови, за които казахме. Насищат атмосферата с тежки метали, алумини, бари, титани, магнези, да. Които сериозно вредят на човешкото здраве. Да. Но пак ще кажем, че това е само в кръга на теориите. Това е въпросът. Тук е посочено обикновените следи. Chemtrails, които са... Защо се извършва? Е депопулация на населението или да контролират масата от хора, които сме станали вече 7 милиарда и по някакъв начин да ограничат раждаемостта. Тоест, вие казвате, че по този начин се избиват хората? Да, нещо такова. Е масово убийство. Да, което се прикрива. Има медийно затъмнение. Никъде не се говори за това нещо или където излезе такава информация, веднага се опровергава от медиите. Това е нещо много... Тук наблюдаваме, ето пак... инсталациите. Вътре вижте прозорчета на самолета. Това не е колаж. Това не е нещо измислено, никой няма да седне да си играе. Такива снимки има хиляди в интернет. Виждате как са... Това са, виждаме ни цилиндрични съдове. Да, в които явно се съдържат тези. Бирени кегове могат да минат. Може да минат. Но They begin as normal contrails from a jet engine, but do not fade away like a normal contrail.
Out in the woods, they're tracking the decline of hives. Researchers watching colonies disappear before their eyes. They're calling it Colony Collapse Disorder, or CCD. Still see it in the desert. Barium could be meant to wear down a person's immune system.